За повече сигурност на учениците в търговище боедистват пешеходни пътеки в Жълто. Сектор Пътна полиция към областната дирекция на МВР предлага редица мерки за обезопасяване на маршрутите за придвижване на децата. Мерките са заради това, че време на учебните занятия на учениците от Първо основно училище Христо Ботев ще се провеждат в Трето основно училище петкорачов Славейков заради мащабен ремонт, съобщиха от областната дирекция на МВР. Комисията по транспорт и безопасност на движението при община търговище утвърди предложението. Няколко пешеходни пътеки в района на учебно заведение ще бъдат боядисани в жълто. В практиката е установено, че така отсветените пешеходни пътеки допълнително изострят вниманието на шофьорите, което е предпоставка за намаляване на риска от тежки пътни инциденти. Ще бъдат боядисани пешеходните пътеки на няколко кръстовища в града. В трето основно училище ще бъдат изградени парапети, възпрепятстващи директния излас на улицата край училището. За ограничаване на риска от пътни злополуки, улицата става еднопосочна до завършване на ремонта. В навечерието на новата учебна година в жълт цвят ще бъдат боядисани. И пешеходните пътеки край други училища и детски градини в търговище.